Не схващам логиката. Пропуснал съм някой детайл. Ей! Стой на страна, беда. Стой на страна, беда. Стой на страна. Решението се е спотайвало точно под носа ни, но трябва да огледам растенията по-отблизо. Лоша работа! Енки е отишъл в страшната гора сам самичък. Той да не е откачил! Ще го схрускат за нула време! Ако прихвана сигнала от оборудването му, ще го открия. Добре, а аз тръгвам по следите му преди да е загазил. Гората е пълно с хищни растения. Енки ще стане бърза закуска за някой зъл ливилонос, куркият. Умееш да разведряваш хората. Проследих сигнала на около 30 метра от сегашната ви локация. Супер! Прати координати! Хей, виж! Не е ли на Енки? О, не! Енки! Енки! Зад храста! Енки! Къде е Енки? Тези очила не са твои! Корто, само не го дръзни прекалено, чули? Аз просто търся моя приятел. Той носи раница като тази. Да е минавал? Ясно, ще го приема за не. Изпраси си го! Оро, дронен юмрук! Всичко изглежда наред. Казах ти да проведеш теста някъде извън кошера. По-спокойно, никой не гледа.